се по двойки, защото латино танци се танцуват по двойки, нали? Я бързо да ми кажете, Крис, ела ние става там с тебе да сме по-близки по музика. Я да ми кажете, ние с вас кой латино танц учим? Салса! Вие родители знаете ли да танцувате салса? Не. Не знаете, те са 3,5 и вече знаят. Сега ще ви научим. Много е хубаво. Искам обаче всички да се виждат. Всички трябва да се виждат. Ще месим баниците ли, Росене? Ей, сега те почвам баниците. Даре, защо толкова назад, Ремил? Я виж колко място, цял салон с толкова място и бъде среден. Сега. Преди обаче да започнем да месим баницата, момичетата включват дупетата, нали така сме се разбрали? А момчетата включват кръчетата. И сега започваме да месим баницата. Баба меси баница. Баба меси баница. Баба меси баница. Баба меси баница. Стоп! Набързо сме месили баницата. И какво правим после? Стълбчица. Страни. 1. Прибиране. 2. Прибиране. 3. Прибираме. 4. Прибираме. После. Направи се. Какво е това? Как се казва? Хайде, де, знаете, защо се притеснявате сега? Ньо! Йо! Йо! Хващаме. Ньо! Йо! Хващаме. Така, и тази ни го разняваме. След Нью-Йорка се правим едно състезание. Кой ще направи най-бързите капани на света? Я да видя, кой ще направи най-бързите капани? За ключ! От ключ. Да, това е най-трудната фигура. За ключ. Браво! От ключ. Ами готови сме, нещо ли липсва само, че? Какво ли липсва? Музика! Да пуснем ли музика да изтанцуваме една хубава салса? Да, добре. Хайде с музика, защото така трябва с музика. Музике! Баба меси баница! Баба меси! Марти, ладно го само, не се ви видите. Браво! Баба меси баница! Браво! Стъпка, привит! Стъпка, привит! Стъпка, привит! Стъпка и после... Какво ще направим сега? 3